Така, в България много ме обичат. Аз идвам от години тук и да не излезе прехвалено, но най-обичам да пея в България. Пея по цяла Европа, Сърбия, Хърватска, Германия, Швейцария, но в България толкова обичат мен и моите песни, че това ме накара да направя концерта в Арена Армеец, където ще мога да събера много от моите почитатели. На моята публика искам да подаря много песни. Ще пея 3-4 часа стари и нови хитове. И нови и стари хитове. Ти също казваш, че България е като твой дом. А по какво си приличат Сърбия и България? Точно е това. Много вярно е това. Днес един колега ми каза, ти трябва да се преселиш в България и да заживееш тук. Наистина съм много често тук. Приемат ме много добре. Имам и много приятели в България. Харесва ми това, че българите много слушат сръбска музика и знаят всички мои песни, което ме прави много щастлив.